И здравейте, приятели, аз съм Беги с Пискюбер и това не знам как става. Наистина. Това как? Това е много странно, човек. Аз за първи път го правя това нещо. Значи снимам с ей тази камера. What the heck? Ко? И да. Днес ще правим ей този кашон. Ще го такова, ще сваме копчетата тук. Тези ще се стоят там на бюрото. Така, лайк и subscribe и да. Не знам как да нагласим камерата. Ето, приятели, намерих му място. И така. Ето, кафон, който виждате, да. Това е кутийката на Next Cube, която ще сложим. Това е на поставката. Това е целофанчето на новото ми купче. И това е отдето беше опаковано в него. Това е Fidget Cube. Това е поставката на миналото ми купче, което е това. Тук имам някакви пинг-понг кърчета. Тук е 3 по 3-то ми, старото. Ivy Cube. Pyramorphix. Mirror Cube, което е щупен. Само, че не му намирам другото парче някъде да минава в кутията. А, ето го. Това е първо, 3 по 3, което си взех наскоро от тази, защото ми беше ново. Това е Kilominx. Това е първото ми 3 по 3. Това е 1, 2, 3 и с буквите на английски. Чието ми 5 по 5. Това е такова на купче Genius Cube, което е все едно отбърнато купче, както може да видите. Това е първото ми 2 по 2, дет не може да действа дори. Това е змията ми. Това е кутийката й. То е второто ми купче някога. Това е оригиналното ми купче на Рубик, където ми го даде една жена. И това е първият ми Pyraminx. И да, показах ви всичките ми купчета. Сега трябва да ги пребера там. То, какво ми самаха? Само това ми трябва. И нека ги подреждаме. Мисля първо да сложа... Де я знам? Kilominx-а. Мога да направим видео пак как го режа. Аз знам как се реди. Скоро може и да имам или Megaminx, или часовник, или Square One. Така че да, сега ще слоем ето Pyraminx. Ще слоем първо пъзелите с кутийки. Не, то ще е за по-късно. Сега ще слоем Pyraminx-а. Fidget Spinner ще го слоем за сега там. Това най-отгоре ще го оставим тези целофанчета. Примерно 5 по 5. Тия кутийки ще ги оставя тук отстрани. Змията ще слоем после нея. Сега нека слоем първите ми 2 по 2-та. Ето тук примерно. То е новото ми 3 по 3, което е пак като тези същите си бях взел 3. И това не съм го пипал и сега просто направя шахматно поле. И да. Просто не го ползвам, иначе не се върти чат толкова лошо, като за един лев си е доста добро. И него ще го оставим тук. Това е 3 по 3-то, което е добро, ще го оставим е тук отгоре на 5 по 5. То е мъничкото 2 по 2. Него ще го оставим. Е така. Това купченце е там. Това ще го... Е така. Тези две купченца. Ето тук върху тези. Този Ivy Cube ще го сложим. Примерно ето тук. Там ще сложим змията. Това ще го изправим. Е така. Това 2 по 2 старото ще го оставим. Е така. Къде е поставката му? Е така. То е първото ми спид купче. То
то Mirror Cube. Него ще го оставим. Дето тези купченца. А тази... А, това не остана други купчета, бе. Ами, интересно, имам малко купче. Не съм доста малко, пък и тук имам още. Това е мъничкото купченце. Ще си го оставя него. Ето тук. И сега нека оставяме кутийките. Това ще го оставя ето тук. Няма да стане. Остана само змията, която къде е? Ало, змия, къде си, бе? А, е я. Ето така е змията. Тук ще се оставят целофанчетата. Аз не знам, що ще ги пази. Защото ми харесва. Това ще го сгънат сега. Това, както съм ви казала и в ревюто и анбоксинга, всъщност е пад за мишка, която е там някъде. Не е за купчето и не е за купчето е добре. Сега това ще го оставя примерно де я знам. Е тук отзад. Някак си е така. Има място и за още купчета. Еми като цяло ето това е. Тук бяха напъхани. Доста тежко. Реших да си взема нов кашон, да ги оставям. Да, тук са ми целофанчета. Тук най-старите купчета, тук са по-новите. Тук са ми другите купчета, дето тях не мисля да ги прибирам, само е тази поставка. Така, то скюп и него ще го прибера там. Аз много не редя скюп, но да, него ще го оставим. Реших да майна малкото купче там да го оставя. И да, мисля това да е за видеото. Как си подредих в нов кашон това. И да, това е новата подредация. А тук са ми другите купчета, най-важните. Пирамид 4x4, 2x2 и 3x3, които ще се състезавам. Опа, това ги обутнах. Лайк и subscribe от мен.